Имаме традиция, която аз на предложа. Да, слушам. Значи, за да може Булката да разбере за нашата болка, която се жени, ще тръгне леко напред и всеки ще го отиде по един път. Не знам каква е вашата традиция, вие сега... 4, 3, 2, 1, старт! Какво? Аз съм на решета. Сега е време за реванш. Старт игра! Махай се, обици! Еми, дигни ръка! Аз как да причаках телефония ъгъл? Чакален. Бях седнал тук на земята с щита. Сашо го е страх вече да го оцелят и не излиза. Гръщах не така с думата. Той реално не си ме убил. Просто си става. Да, ама аз знам храните. Ама... Добре, че не почнахме двамата. Причина булката да е така. Защо удобно ли е между? Кое? Това. Искаш да пробваш? Не. Може да отидеш тенис да играеш с нея. Аз съм сигурен, че в момента на човека ще му се излюпат и яйцата, ти го окей. Що го слави? По принцип не че нещо, ама... Да, това да. Аз го убих, той ма застреля два пъти. Бивкам, брат, как го правите? Аз съм тъх. Тъпото беше, че аз съм на метър от тебе, брат, разбираш? Добре! Къде съм?